Хора, пак ще скрием. Покажи какво ще скрием. Скибиди тойлет ще скрием. Ще скрием скибиди тойлет. Пак казвам, ти намери място и аз после ще кажа къде си го скрили. Само, че те няма как там горе да се качат и да го намерят. Значи пак казвам. В 42 сме. Че сме намерили такъв гердан. Не, стига, нали сме качили. Да Така. открием къде сме. Ето тук сме. Стига, че правя видео. Добре. Така, хора. Ето тук има, не знам, дама ли се казва, какво се казва? Розовото и ще го вземе. Нищо, нека. Тук пише Лицейска София. Това не го гледайте. Да. Тук е 106 блок. В 42 сме. Тук... Мравка. Тук има някакви ленти на новото игрище. И къде ще го скриеш? Така ще. И ще го скрием ето тук. Значи както е тук, къде... Няма тук. Не, няма го скрием тук. Така каза Криси. Май да по-бързо, че имаме още малко време. Туалет ли скрихте? Да. Сега ще скрием. Къде го скрихме? Ще кипите чашката. Добре. Ето тук, нали, имам порта. И по-навътре... Къде е тази чашка, бе? Е това там, където плика ли? Да. Там вътре в чашката имаш скибиди тоалет. Скибиди тоалет! Те, че който си го намери, сега за него. Сега ще търсим още неща да ви скрием.